Паразитите, живеещи в тялото ни, са нежелани натрапници, от които трябва бързо да се отървем, за да не изпият енергията ни и да не ни донесат заболявания. Днес ще ви разкажа за едно природно средство, което ще ни помогне да се отървем от тях. Карамфилът има антипаразитни, антибактериални и противовъзпалителни свойства. Той е ефективен при премахване на паразити, тъй като неговите етерични масла спират растежа им. Карамфилът не позволява на тези организми да отделят токсини в кръвта, което може да причини други здравословни усложнения. Една от основните му активни съставки е евгенолът, който проявява силно антимикробно и антипаразитно действие. Използва се и за намаляване на умората. Карамфилът върши чудеса за храносмилателната система, особено при лошо храносмилане, газове, подуване, запек, гадене, както и след преяждане. Тези пъпчици, прилични на гвоздичета, са чудесно средство при мускулни спазми, главоболие и неврологични болки. Използват се за дезинфекция на венците, зъбите, бъбреците, черния дроб, кожата, бронхите и за освежаване на дъха. Как да го използваме? Достатъчно е да сдъвчете 2-3 зрънца на гладно 2 пъти дневно, половин час преди хранене. Надявам се и днес да ви бях полезна и ако е така, харесайте видеото и го споделете с други ваши близки и познати. Последвайте ме на Facebook страница Здрави и активни с Емануела Транчева, за да откриете повече съвети и информация, свързани с здравето, дълголетието и младостта.